Здравейте, приятели! Аз като мъж искам да кажа, че изкарах пари от YouTube. Да. Сега ще си видим след малко. Роберто, малко трябва да се пострижа Роберто, защото ще има бой. Пипчи Шавареско. Да, вие знаете ли тази история? Мас ебле, бе. Опитвам се от 20 минути да разрева. Баба ви Роберто реве заради вас.